Здравейте, хора! Аз съм Мигленка, операторката. Това е Звездата Рая. Какво става, хора? Днес откриваме, не го откриваме днес, вчера, моят нов канал. Това е Пенчик. Няма да давам уроци, за жалост. Просто не ми дава. Не ме бива в даването на уроци. Това е да ви кажа честно. Само ще ви показвам как се кара и тук не може да ви обясня някои неща. Хубавото на това видео е, че ще правя 1000 видеа, както съм ги снимала всичките. Така, сега може да започваме с нашето каране ролери. Както виждате, моите са ролери. Светещи, но сега няма да го мога да ви покажа. С помощта на Мигленка Рая, виждаш ли цането? Где е цането? Мигленка сега ще ми трябва в този трик. Ще измислим как да сложим телефона. Ох, така че да виждате. Сега да имам телефона. Няма как. Искам как се прави се. И така. Сега. Сега да видим, снимаме ли ни. Ако се снимало, хайдела. Сега, може би да се прави. За този номер ми трябва партньор. Както виждате, ние сме две. И ако сте видели... Ако сте видели нещо, сте видели. Хайде сега ми гледате, ще види. Хайде сега. Ако успяхте да видите нещо... Аз съм виждала, мафиоти. Тинк. Сега, погледнете черен как да преговорим и може да бъде. Майке мила, застила. Сега, виждаме завъртането надолу. Сега пак. Много пощира. Слагаме и ръката. Замири се ми на принцези. Сега. Аз се питам да науча да карам. Както въобще искам да се науча да запушваме уши. Защото много бум! Някой ти гледа да ми изпуснеш телефона, ти да не се забиеш стълба. Извинете за това, просто мама. Сега да виждате джабанките. Ето го, мама. Сега. Може пъти обаче ще нямаме нищо за... Здрасти, Ане! Рая, го иди да за цането. Сега, сме се да караме назад. Рагата! Здрасти.
Добре, няма да правим това. Така, може малко да се пребива. Тук ли си? Това беше един грозен моторист. Сега. Ело е. Как се карат ролери? Отблъскваме с единия крак. Значи този напред, други отблъскваме. Е така. Отблъс. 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 Така, така, така. Сега. Начинай. Аз си направил ходене. Ако уча за карането на ролери, е леко спускане. Просто по-на време трябва да се спусне човек. И сега да поръчнем пак на това. Караме хляпне. Имаше един в едно видео, който правеше това. Давай напред. Само че трябва да се резултат. Температура пристига. Температура пристигна. С камерата е трудно да включи. Добре. Това беше от нас хора. И моите ролери. И от продуцент Мигленка. Това беше. Чао! За нови я харесал, дигнете палец нагоре. Много целувки, прегръдки. Чао! Чао! И гледайте папенчик. Не изневеря.